сега ми напомни за една случка с един мой клиент купувач. И ми казва, добре, Дани, ти сега какъв интерес имаш да ми свалиш цената на мен, като ти ще получиш по-малко средства? По-малко комисионно ще получиш. Нали, като е на процент. И казах, така. Сега, моята цел е да сваля максимално ниска цена. Ако сваля цената, да кажем, с 20 000 евро, аз ще получа по-малко 600 евро в краткосрочен план. Но в дългосрочен план, моята цел е не да направя една сделка с тебе, моята цел е да направя 10 сделки с тебе. Да ме препоръчаш на още 10 човека и аз така в момента и града бизнес. Дългосрочното гледам, не краткосрочното. Дали сега ще получиш, да, за мен ще бъдат 600 евро по-малко, факт, но в дългосрочен план много повече. И знаеш какво ми каза? На сумата, която ми свалиш, аз ще ти платя 10% допълнително. Ако ми свалиш 10 000 евро, ще ти дам 1000 евро отгоре. Ако ми свалиш 20 000 евро от цената, ще ти дам 2000 евро отгоре. Да, това е доста... Супер тактика. От тия 20 000 евро, примерно тя заплаща допълнителни дни 2000 евро и остават 18 дискаунт за нея. Много силна мотивация. Не казвам, че аз няма да го направя и без това нещо, но това може би е много силна мотивация за голяма част от хората като цяло, не само за брокери.